Драги старозагорци, ако вярвате на платените от ГЕРБ медии в Стара Загора, а те общо взето повечето и сайтове, и радиа, и телевизии са платени от ГЕРБ, града го тресе една голяма драма. И драмата е следната. Един нещастен циганин заплашил кмета. Да го бие, ебе, убива, де да знам точно какво е заплашил този кмет, но всички медии изнъж ревнаха как един циганин с незаконна къща тръгнал да заплашва кмета, ако тръгнат да му събарят къщата, как щял да бие, убива, заебе, не съм чул, но го добавих от себе си. И този циганин в момента е в предварителния арест. Това стана общо взето една голяма драма. Нали, сега. Аз първо искам, така ще ви пусна, разбира се, и видео, но да кажа, кмета го хванах как циганите го обвиниха, че им е обещал да им запази къщите, ако гласуват за ГЕРБ. И те са гласували за ГЕРБ на предишни избори. Миналата година господин кмета дойде в църквата. И тогава ни обеща пред всички, че ще ни озакони, че ще ни слага ток. И ни каза, че си дава мъжката дума. Къде остана мъжката дума на кмета? Всички бяхме съгласни да му гласуваме. И след това, след изборите, той започна веднага тук да ни праща документи, му уби, че трябва да насъбаря. Че не може да бъдем узаконени, че ние се намираме в пътеката на Язмото. А преди това, преди изборите ни каза, че може да бъдем узаконени. Как се промени всичко това изведнъж? Къде му остана мъжката дума, дето ни даде кмета? Кмета го помолих да сезира прокуратурата, защото има едно от двете престъпления. Или изнудване, т.е. това не е дори точно купуване на гласове, а изнудване за гласове от страна на кмета към циганите, или от страна на циганите към кмета има набеждаване. Тук има престъпление със сигурност. Кмета до сега прокуратурата не я е сезирал. Та призовавам кмета. Давам му една седмица срок. Нека той да внесе в прокуратурата, да сезира прокуратурата за репортажа по сайта Гласът на Стара Загора и за всички така неща, които са изнесени в този репортаж. Това са свидетелски показания на циганите, това са свидетелски показания на кмета. Все пак му зададах въпрос. Също го смятам като свидетелски показания. Ако той се чувства невинен, ако той се чувства така абсолютно чист, нека той да сезира прокуратурата. Сега обаче пак наближават избори и кмета, понеже има вече много разклатено доверие в така старозагорското общество. Циганите добре ще фане ни там няколко стотин цигански гласа, може и хиляди, но за сметка на това българите няма да гласуват за него и той сега отново тръгва да събаря циганските къщи, които лично аз пророкувам, че тези незаконни цигански къщи, съвсем наскоро обявена акцията на 21-ви, мисля, че на 21 юли, ако бъдат съборени къщи, ще има най-много една-две съборени къщи. По-скоро така да си напомпа мускулите. Но как да си оправи така имиджа този кмет, който се провали тотално, по-лош кмет не сме имали, не знам от кога. От 1944 година насам не сме имали по-лош кмет от тоя. Както и да е. Има едно чинге покрай този кмет. Мануил Манев. Май той също не е чинге. Той е уволнен дисциплинарно от полицията. След това е уволнен дисциплинарно от охрана на съдебната власт. Значи виждате за какъв човек става въпрос. Извънш този тип Мануил Манев решава да дигне рейтинга на кмета, така, имиджа пред обществото да дигне, като едва ли не циганина го заплашвал, не знам какво да го прави. Честно казвам, дай би ми харесало, ако циганина го наебе. Само че циганина няма как да го наебе, вкараха го в затвора. Това обаче стана една огромна тема тук в Стара Загора. И всички прогербаджийски медии твърдят едва ли не то борец за справедливост, кмета Живко Тодоров. Какво ви каза? Гласувайте за нас, пък после ще ви оправим къщите. Казата е, ако нали, обеща, че църквата ни пада, значи ни ще остане. Е, сега къде ще отиваме? На улицата ли? Когато идват изборите, винаги може да се озаконяваме. След като свършат изборите, не може да се озаконяваме.
Вярно ли е това нещо, че наистина кмет е обещал, че ако гласувате за него, ще ви узакони къщите? Ми той е там, дайте си обещанията, че казват, че някой дума там, че ще назаконяват. Ще ни слагат някой партизи. Обещаха за ток. Ама то, гледай, ко става. Ние казаха, че тук улиците щяли да оправят. Няма, нищо няма. Ние, гледай, не може да си оправим нищо. Напрежение живеем. Как може така жив като Доров, след като сме те избрали като градоначалник за Стара Загора, да не изпълняваш тук правата, а ти възможно ли е това да го направиш, без да питаш хората така да си споделиш с тях, защото ние сме те избрали като градоначалник тук, за да ни токоваш правата. Мога ти се моля, обърни внимание за нашите права. Зато и те сме избрали тук. Благодаря ви много. Какво точно го ви каза кмета? Ами както той обеща, че ще законява нашите места, че се дава мъжката дума, той е казал. Ако гласувате за него, това? Гласуваме за него, да. И не само аз съм чула, значи те бяха около 100 човека, когато е казал тези неща. И беше в църквата с този апостол Асен Райков. Тогава е дошъл и казал тези думи. Кво е казал точно? Кажи ми, ако гласувате за мене? Че се дава мъжката... Не, кажи го цялото. Че се дава мъжката дума, това, ако гласуваме за него. Това е казал. Заради изборите става въпрос. Да гласуваме за него да печели и ще да назаконява. Това е искал да каже през цялото време. Да, той ни каза така. Първо ще ви прикараме канализация, защото нямаме канализация. След това ще слага ток на тези, които нямат ток. И ще го узаконяваме. Тогава Асен Райков в църквата ни показа документи, че неговите бяха подготвени да се узакони църквата. Защото преди години църквата е незаконна и тя беше за събаряне. Кмета е дошъл там и Асен Райков ни показа документите, че узаконява самата църква, разбирате ли? И Асен Райков ни обясни тогава, че трябва да гласуваме за Живко, за нашия кмет, че всичко останало ще ни се добави. И ток, и узаконяване, и канализации. Това беше. Той държи ли за малцинството, че ние да държим за него? А? Само ви излага. Еми, той и да, много пътя. Не снимай му къщата, да. Гледам... Каза, че ще ви узаконили. Ако спечели, той щеше да назакони, обаче сега иска да насъбаре този. Нали той спечели? Спечели, иска да насъбаря. Откъде ще взимаме ние къщи, кът насъбарят? 4 деца имаме. И болни деца имаме. Ама викаш, каза, че ще ви узакони. Да, каза, че ще назакони. Дойде на църквата, обеща, че ще назакони този Живко Тодоров. И сега иска пак да му гласуваме. Да. Само кът идва и... Айде кажи сега това, какво иска сега той. Какво иска? Кога му казвам? Той знае много добре. Аз кога му казвам? Какво да му казвам на камера? Ето, камерата пред мен, казвам му. Да законява, да идва, да гледа хората. Да преценява къщи, кой е западани, кой не е западани, да идва да гледа.